Здравейте, приятели на Дружение Илинден. Днеска нашия гост е от Албания, Софика Мале. Така че темата ще бъде българската общност в Албания, техните права и какви са вижданията на нашия днешен гостин за перспективата на Албания и на балканските страни. Софи, здравей! Здравей и благодаря за поканата. За мен е чест да участвам в този подкаст. Така че може да започнем да говорим по темата Албания и това какви са предизвикателствата, какви са правата на българската общност в Албания. Ами ще започнем първо от това, че миналата ли година беше или предминалата имаше преброяване в Република Албания. Където за разлика от Република Северна Македония, там нещата са много по-демократични, много по-либерални в однос на другите общности, които ще живеят там. Така че искам нещо за това да ми кажеш за самото преброяване, за българската общност, колко излезна. Слава на Бога, албанската държава е доста толерантна към всичките етноси, които съществуват в Албания. Те не са малко. Ние от 2017 година, благодарение на Фондация Българска памет, на двама евродепутати, Ангел Джамбазки и Андрей Ковачев, заедно с общността в Албания успяхме да регистрираме и българското малцинство там, т.е. то вече официално в Албания, част от Конституцията, заедно с другите малцинства, което леснява доста и нещата. 2023 година имаше преброяване на населението в Албания и там имаше и графа народност и език. Горда съм, че надминахме очакванията на доста хора и надброяха се над 7000 българи. Точно така. Навсякъде в Албания, не само там, където сме свикнали, че те са компактно малцинство, т.е. Гора, Голубър, Дома, Преспа и Връбник, но и по градовете. Да, понеже знаем дека много от нашето малцинство, което е в Албания, е разселено с текот на времето, генерациите се населили по други градове. Точно така. Точно така, урбанизацията си съществува и там. Идва директен въпрос. Македонската държава или днешна Република Северна Македония дигна голем шум около това, че мислям, че македонското малцинство е много пъти по-малко от българското тамо и знаеме за техната пропаганда, която се извършва, понеже в има македонски медии, абсолютно всичко. Какво мислиш по този въпрос българската държава трябва да предприеме и как да помогне на нашата общност в Албания? Аз мисля, че няма какво да направи българската държава по тази тема. Що македонското малцинство и македонската държава имат проблем, значи е техен проблем. Ние си доказахме какви сме. Историята ни даде възможност и този път да покажем какви сме. Имаме и сме имали подкрепата на българската държава. Така че в този случай не смятам, че българската държава трябва да се намеси, доколкото не са засегнати някакви дипломатически отношения. Но в случая смятам, че няма такива засегнати. Да, за това си права. Друг ми беше въпросът, дали нашата общност, която е в Албания, просто дали трябва да се сложат български телевизии, да се гледат и най-различните такива програми. Това имах предвид, понеже ние знаем, че они много настъпват с държавните телевизии, понеже от другата страна имат силни приемници. Албанската държава даде възможност на българската общност да имаме предавания на български, както и новини на български.
Това е националната телевизия и от нас зависи колко искаме да се възползваме от това нещо. Тоест, ако ние като общност в Албания имаме нужда от това нещо, просто трябва да го искаме първо от албанската страна и след това, ако намериме някакъв отпор, да поискаме помощ от българската страна, за да може това да се случи. Но смятам, че няма да има никаква пречка, в смисъл, ако искаме такова нещо да имаме в национален ефир, да го получим. Има достатъчно журналисти, които са завършили журналистика в Софийския университет и не само, които могат да водят тези предавания. Как българската общност се справа с това да идва да следва в Република България? Ние знаем дека за нашата общност това е една помощ, един вид, това, че може да получат качествено образование. И ти целиот тој процес, как го виждаш со евроинтеграцијата? Просто два въпроса, къде шо... Да, за съжаление тази година е болезнен този въпрос, защото от вузовете бяха отпуснати много малко места. И то не само за България, а говоря за общностите, които са в Сърбия, Украйна, Молдова, Македония, включително Косово и Албания. Да, тази година имахме доста проблеми, за съжаление. Надявам се, че Министерството на образованието ще вземе предвид исканията на абсолютно всичките дружества, които се обединиха под това искане да може да се отпуснат повече места. Защото се оказа, че доста деца, които имат желание да кандидатстват по определени специалности, нямат тази възможност. Което е болезнено, защото самите дружества едвам се справят да убедят хората да идват да учат тук. В България. И изведнъж, когато срещнем един отпор, нещата се получават. Вие ни казахте, ама не стана това, което обещах. Да. И може би тук трябва да има повече диалог между самите дружества и Министерството на образованието. Да. Тук идва директно въпрос. Извинявай, че те прекъснах. Моля те, продължи, понеже имаше един друг въпрос, който исках да ти го навържам. Българското гражданство, с какви проблеми се сблъскват българите от Албания со получаване на българско гражданство, понеже тоа е институциален проблем, който се получава и с хората или децата, ја ќе ги нарека, които искат да следват тука, тоа е свързано и с другата, и с целата българска общност за придобивање на българско гражданство. Просто исках и тази тема да я надовързам. Така, 103-то постановление като начало е една много добра идея, която е написана, за да може да се даде право, и 228, извинявам се, за децата от Македония, което дава право на децата от тези райони да идват и да учат тук. За наше съжаление, това постановление, според мен, трябва да има доста промени, защото и хората се променят, и времената се променят, и начина на живот се променя. Тоест, имам предвид това, че не се тръгва да се гледа по държави какви са проблематиките по държави. Правят се някакви промени и изведнъж се сблъскваме с различни проблеми по различни държави. И тук може би е укора ми към държавните институции, които не се допитват до местните организации, до хората, които са завършили в България. Изгубен е контактната връзка между самите институции в България и българската общност. Точно така, защото всеки един от нас може да застане, когато се правят някакви промени, да каже: за моята държава това
ще проработи. Вие от Македония ще кажете за нашата държава, това ще проработи. Нещо, което не го срещаме. Това, което приработва при бесарабските българи, няма как да работи в Албания, в Сърбия или в Македония и обратното. Всяка държава, всяка общност има различни проблеми. Различни проблеми. По различен начин се прави идентификацията на българите, които живеят в тези райони. И затова, според мен, най-добрият начин, по който да се реши проблема и с вузовете, и с българското гражданство, е да се направят промени в закона и в постановлението, което да различи държавите по-отделно. По този начин всеки един от нас ще има възможност да кандидатства както за образование, така и за българско гражданство. Защото в момента се получава, може би, един парадокс. Майката е получила българско гражданство, бащата е получил българско гражданство, сестрата е получил, а брата не, защото липсват такива данни. Не знам какво и се пише вече, защото като се това е сериозен проблем при всичките общности, общо взето. Това според мен не е защото липсват данни за български произход, а защото няма капацитет Министерството на правосъдието или който се занимава там с гражданството да проследи или да прати един имейл или да се обади, този документ ви е непълен или този документ ви липсва, моля да го добавите. Предоставите на време. Тези проблеми съществуват. Сроковете за добавяне на един такъв документ са много кратки. Не всеки влиза всеки Божи ден и проверява в какъв е статута на преписката. В един момент се получава така, че в рамките на 2 седмици трябва да се предостави документ, а човека влиза в третата седмица. Не знае, че такова нещо трябва да го достави. В подаването на документите имаш и имейл адрес и телефон за връзка. Тоест, ако нещо не е наред, да можеш да се обадиш. Плюс това, когато се прави интервюто и се взима документите за българско гражданство, човека, който интервюира и събира и взима документите, да може от самото начало да му каже, тук ти липсва този документ. За промена в гражданството, то маджарите, които го направиха по принципа във Войводина, самите хора от конзулата да обикалят общностите, да ги събират документите и на место да се утвърждава дали тия хора са българи, дали не са българи, дали говорят български. Това не знам дали българската държава би могла да го направи, защото... Българската държава я мързи да промени законите да се работещи, а пък камо ли па да прави хора и да тера. Тук не съм съгласна с теб, не че я мързи. За съжаление, минахме през един много тежък период на избори. Знаеме, че Закона за българското гражданство е влязал като за преразглеждане преди повече от 5 години, но бяхме в една фаза на избори, всеки месец избори. Може би сега, когато нещата са малко по-стабилни, да се надяваме, че ще бъдат още по-стабилни, да си изкарат мандата и да има някакви промени, но тези промени трябва да пак казвам, да бъдат направени на база на това, което всяка една държава има нужда. Защото в момента се получава и следното. Имаме, изисква се документ от общината или от кметството, само че в Албания това е в нарушение на закона. Да. Българската държава праща запитване дали този документ е оригинален, дали е редовен, а албанската държава, която не трябва да издава такъв документ, а кмета издава, защото знае, че хората са българи, съди кмета. Защо си издал такъв документ? Тоест,
колкото и да звучи парадоксално, ние сами като българска държава си пречим на нас. Сме създали една система, която не работи. Примерно ти знаеш преди 20-25 години, кога сме били аз и ти студенти, че тогава студентите на година от чужбина беха от поредъка на 20,000, където само от Македония беа 10-12 хиляди. Когато ги сложим Бесарабия, Сърбия, Албания, стигахме до 20,000 студенти. Никой не обърна внимание на този кадър, който го създаваше българската държава, и ние изгубихме много ценен кадър, който можеше да се обърне внимание, и сега между тия общности, тия хора да работят. Какво е твоето мнение по този въпрос? За съжаление е така, и това, което се забелязва поне последните години, последните 10 години, всеки един, който е завършил в България, един от нас, който е завършил в България и смята себе си за българин и е благодарен на държавата, че е дала такава възможност, работи индивидуално с възможностите си, за да може да приобщи тази общност. Но това не е решение. Защото една птичка пролет не прави, да, понякога прави, но не винаги. Защото аз и ти не може да обхванем целия район. Спектър. Да, но пък от друга страна не трябва да отречем и факта, че Министерство на външните работи се старае. Може да няма толкова ясна представа как да станат нещата, но прави опити. Да, че опити прави. Ама остават само на опитите. Тук сме ние тези, които трябва да им подскажем какво трябва да направим. Ние сме тези, които трябва да се съберем през всичките тези години и да сме ние тези, които ще им подскажат какво има нужда Македония, от какво има нужда Албания, от какво има нужда Косово или Сърбия. Нашите сънародници от западните покрайнини или от Бесарабия. Тоест, ние сме тези, които трябва да сме проактивните, а не българската държава. Защото българската държава, повярвай ми, колкото и да иска да направи неща, няма как да има поглед върху абсолютно всичко. Защото българската държава е концентрирана не само в България, в проблемите на българския народ, който живее тук, днес и сега, но и към проблемите на абсолютно всеки един българин, който живее извън територията на България. Дали той е етнически българин или емигрант. Тоест, тук някъде съм съгласен с тебе, Софи, обаче може да кажем, че трябва да се промени стратегията и подхода към българските общности, които са по тези земи. Това е мое мнение, не знам дали ти си съгласен. Трябва да има цел. Да. Какво целим с тези българи? Трябва да има една идея. Какво искаме да направим с тези българи и дали тези българи са ни полезни. Дали са ни полезни в техните държави, дали са ни полезни тук, дали са ни полезни извън територията на България или съответната държава. Тоест, тези емисари, тя ги е създала, просто не се възползва от тях. Точно така. Накрая от малце позитивно завършим за европейският процес на Албания, за който се радвам, че самата държава напредва напред и виждам, че се старае. Обаче ти повише усещаш реалността, който е. Моля те за това нещо да кажеш. Албания се развива с една невероятна скорост, което може да ме радва, защото там са моите близки. И това е една добра възможност и за българите в Албания. Защото европейското бъдеще, то е ясно и Албания върви към него. Зависи от нас, пак
от нас, българите по места, колко ние ще се възползваме от това и колко ние ще поискаме помощта на България за този процес да стане по-гладък и по-полезен за нас. Кога спомна той процес, те така накрая няма как да те питам. Заедно присъствахме на сбирката Съединени българи в Пловдив, който беше за съединението. Дали той е крачка една правилна напред? Всяка общност да може да биде чута и всяка общност да си каже проблемите, понеже проблемите, пак ще кажам, на българската общност в Сърбия, в Албания, в Бесарабия са коренно различни. И дали по този начин, ако всяка общност си каже своята болка, дали по този начин можем ние да влияем на поне малко от малко на държавната политика спрема всяка общност да има различна политика, а стратегията и целта да е една? Сдружение Браво направи нещо много красиво и много чисто. Надявам се да си остане толкова чисто за тази Аз останах с приятни впечатления, въпреки че от началото бех скептичен, казвам ти го. Обаче останах с приятни впечатления. От нас зависи колко чиста ще остане тази идея и колко ще бъдем съединени. Идеята е страхотна. Идеята е страхотна и пак казвам, нещата са в нашите ръце. В нашите ръце са да се случат по най-добрия начин и аз съм убедена, че и държавата, когато види, че в наше лице има подкрепа и ние сме дължни да й помогнем на държавата по някакъв начин. Правилния начин, тя ще ни подкрепи със сигурност. Надявам се, че ще бъде така, въпреки през годините винаги съм бил критичен. Не толкова към държавата, а към тия, които изпълняват определена дължност и според мен е правилно да посочваме грешките, за да можат тези грешки да се поправят. Първо трябва да търсим вината в нас. Днес е свят празник, Кръстовден. И ако сме православни, трябва да видим първо вината в нас, след това в другите. И аз смятам, че по-голямата част от вината стои в нас, защото ние сме свикнали да искаме без да даваме или да мълчим и да очакваме някой друг да ни свърши работата. Не, ние сме тези, които трябва да си свършим сами работата, за да може оттам насетне да имаме подкрепата и от държавата. Да не забравяме, че ние живеем в едни страни, които са автономни и българската държава няма толкова права да се намесва. Намесва там. Така че... Двамата сме по принцип активни хора и знам, че по някакъв начин ще допринасяме с идеите в това съединение. За накрая едно послание до българската общност в Албания, който и до сите други български общности и нещо до българските политици и до българският народ. Просто от тебе, от сърце. На всички български общности бих пожелала да останат едини, да не се разделят, да запазят езика и културата и традициите, защото това ни различава от другите и това обогатява всяка една държава, в която живеем. Към българския народ бих пожелала да са по-смирени, да се връщат към корените. Да, Европа е нещо красиво, но ние трябва да си запазим нашето българското, защото имаме една култура, една история, която може да ни накара само да се гордеем, а не да се срамуваме. Имаме млади таланти, които днес са първи в света. Така че нека не мислим, че сме малки. Не сме малки. Ние сме велики и трябва да го знаем това нещо и да се гордеем с това нещо и да положим усилия да вървим по-напред, не с срама, с дигната глава. И да си искаме правата си. Просто политиците са там заради нас. Ние сме ги избрали
И щом сме ги избрали, всеки един гласуващ, не тези, които не са гласували и мрънкат, всеки един гласуващ да си иска правата от депутата, който си е избрал. Аз искам да ти се заблагодаря за това гостување и мога да ти кажам в моje лице и привържениците на Сдружение Илинден, лично ти, всеки един българин од Албанија и българската общност има истински приятел и кога какво можеме, ще сме полезни. Благодаря и аз. На добър час още веднъж. На добър час. Благодаря.